Замислих се, знаете ли защо, когато направите един снежен човек, дори и температурите да са ниски и под нулата, той отново ще намалява. За всеки си изминал ден той ще става по-малък и по-малък и по-малък, колкото и голям да го направите. По същия начин и снегът в планините намалява, въпреки че там може температурите да са под нула. Разбира се, ако температурите са високи, знаем, че снегът ще се разтопи, ще се превърне в течност, в вода и тази вода ще се изпари. Но защо снегът при нулеви температури може също да намалява? Той намалява. Не може, той намалява. Това е така заради един процес сублимация. И сублимацията е различен процес от изпарението, защото там от твърдо вещество, т.е. сняг, лед, направо преминава в газообразно състояние. И това се случва, когато имаме сух въздух, където имаме място за водните пари и ниски температури. Разбира се, ако е слънчево, това ще засили много процеса. Така че дори и да е студено времето, вашите снежни човеци ще станат много малки, постепенно все по-малки, по-малки и по-малки. Но нека да задълбочим темата, да влезем вътре на топло и да разберем и какво е това изпарение, кипене и кондензация. Казахме, че сублимация е когато от твърдо вещество имаме превръщане в газообразно състояние и това се случва, когато имаме, разбира се, някои условия на средата, като сух въздух, ниски температури. Но какво тогава е изпарението? Изпарението отново е процес, при който този път, но от течно състояние, т.е. от течност, се превърне в газообразно състояние. И може би знаете, може би не, но не ни трябва високи температури, за да имаме процеса изпарение. Процеса изпарение се случва при всякакви температури. Ето, например, ако капна капчици парфюм, след малко ръката ми ще е суха. Защо? Защото парфюма ще се изпари. Докато го чакам да се изпари, в него има спирт, така че ще се изпари по-бързо, отколкото ако беше вода. Но какво ще се случи след малко, ако напръскаме растенията? Отново водата, дори тук още по-бързо, защото имаме парно, а температурата увеличава процеса на изпарение, т.е. по-бързо ще бъде изпарението. След малко ще се изпари от повърхността на растението. Сега виждате капчиците вода. След малко ще погледнем дали те ще са там. По същия начин може да сте забелязали, че когато имате букет цветя, сложите ги във вода, но мине значително време, водата в каната, в която сте ги сложили, намалява. Вече не е до ръба, като се вижда къде е била, вече е намаляла. Това е така, защото изпарението протича при всякакви температури. И какво е изпарението? Казахме процес на преминаване на течност в газообразно състояние. Но защо се случва това? Защото всички тела са изградени от молекули, т.е. от градивни частици, молекули, атоми. Вече знаем и атомите от протони, електрони, неутрони, но всички вещества са изградени от градивни частици и първо имаме молекулите. Молекулите, те са в постоянно движение. И когато се движат, особено по повърхността, ето тук ще налеем вода. Когато молекулите се движат, те имат енергия на движението. И
молекулите на повърхността на течността придобиват по-голяма енергия на движението за сметка на другите молекули около тях. По този начин се откъсват, стават свободни и преминават в газообразно състояние. Затова дори да нямаме високи температури, макар и по-бавно, имаме изпарение. Ето, ръката ми напълно изсъхна. Вече нямаме никакви капчици парфюм, нямаме влагата върху ръката. И това е така, защото парфюма в случая се изпари. Но също така трябва да знаете, че дори вие го знаете без да го знаете. Например, когато се изкъпете, излизате под душа и усещате, че ви става студено. Защо ви става студено? Защото когато течностите се изпаряват, на тях им трябва топлина, за да забързат тази енергия на движението и те отнемат топлина от